И здравейте хора и добре дошли в един нов клип, където аз и моят другар ще реагираме на още страшни глупости, където ще гледаме гадори, страхоти и противни неща. Дайте лайк на това клипче, ако искате да продължаваме. И нека да започваме. Първото е The Book, книгата. Второто е Ouija 3. Да, второто е Ouija, което е Ouija. Да. Там дъската с духовете. Третото е The Oddity Girl. И следното е The Box Paradox. Харесва ми самото римуване, има някакво рима. Да. Разбираш? Добре, нека започваме с първото, което е The Book. Айде, да пускаме. Айде. The Book. 6 минути. Тичър си ходи парк. Виждаме главните ни герои. Да. Един е отскочен и другия добър. Как изчезна? Обясни ми, ти гледаш на там. Телепортира се. Сега спанах защо тъбу. И сега той ще изчезне. Да. Той ще изчезне. Не, най-вероятно първо ще я отвори, ще почете малко и после ще изчезне. Ще се смее и той като подял и ще изчезне. Да. И друг после ще седне. А може да попитам първо, защо трябва да чете книгата? Защо? Какъв ти е проблема? Ти си намерил... Той си я прибира сам. Защо си я прибира? Някаква си книга навън, която си намерил, си я прибира. Решил, че е забавно. Нека откраднем това сигурно проклятие, за да ни се сказни живота, може би. Има си лаптоп, книга или тетрадка и тази книга, която не знам защо я взе. Тя даже изглежда зловещо. Да, но това е много реално писано. Нищо, че пише с химикалка, май. Ама се че смоли в дръска. Сега се замисли. Нали казват, пушенето убива, той са пуши. Според мен не книгата ще го убие. Виса. Значи трябваше да смокинг да го нарекат, значи това е хора страшно филмче. Да. Но няма такова. Хора, ние ще проверим да няма някакво хора страшно филмче, където е да смокинг. Поп истории има отгоре, някакво излиза. Явно това пак на хората, които са създали това. Да, може следващото видео да го гледаме това. Но пише AI, шорт хората. Добре, пича, как не е видял тези сатанински символи? Да, сатанинските символи, бягай. Значи, пича намери тази книга на някаква пейка, която го четеше някакъв повърканяк, който го се смеше. Да. И има някакви сатанински символи. И я взима. Не го разбирам това. Какво правиш като видиш това стол? Гориш го. Запалваш къщата. Да. Никой няма да разбере. Викни се, глуши се. 2 часа. 20 минути. През нощта. Да. Той си проси да бъде убит. Не е сериозно. Да. Той си го проси. Представи си да седне на стола. И някой левитира във въздуха, защото е седнал в скута на някой. Да, това ще е гадно.
Това е добре, да чакай малко. Какво? И аз не разбрах. Какво се стресна? Буквално нямаше никакво изображение. А, не, май нямаше изображение. Заради това се оплашил. Между това аз не бих се осъзнал, че няма изображение. Да, аз бих гледал, ако бих си казал. Да се стресна от нищото. О, first person започнахме. Да. Тук виждам един минус, адски е шумно. Някакъв мръсен демон се смее като хиен. Какво? Каква коса? Трябваше да затвори вратата и да затисне коса. Да. Нищо не виждам. Какво се случва? То пак е още first person. Почихме от third person на first person. Да. Сега четеш книга. Защото много знаеш да взимаш непознати книги, ще четеш. Това не е честно, защото тя сама се отвори. Той дори не я отвори. Ма той взе, той си е. Да. Добре, хареса ми. Добро. Хареса ми, да. Абсолютно. Нека пуснем следващото. Хора, както знаете, ние накрая ще ги оцениме. Да, ще кажем така, кое че, е да. най-добро, кое е. Хареса ми, приемливо беше. Не беше лошо, да. Да, но просто главният герой беше адски тъп. Да. Само това е минус. За мен, нека започваме Ouija 3. Това трета част ли? Няма си никаква идея. Аз добре, че има... мисля, хора мисля Ouija 1 и Ouija 2 да гледаме следващия епизод. Да. Освен ако не са кратки, ако са кратки, може би и сега. Ще ги слеем. Да. Добре път ще гледам Ouija 1 и Ouija 2. Минус. Какво пише минус карта? Fate. I'm here to communicate with Faith. If you're here with me, please give me a sign. Мята бухалка. Faith? Хора, връщаме се през 2018, когато между 2015 и 2018, когато беше известно да се дигат духове в българския YouTube. Чрез Ouija board. Минах 7 години. Не повярва, човек. Is that you? Yes. That was us. Faith, okay, I just wanted to let you know that I'm sorry. Can you please forgive me? Не. Убила е някой. Верно не. Аз предсказвам бъдещето. Wait, why not? То така. L. Лузър. Ел. Лия. Лайар. Лайар. Liar. Лъжец. Лъжкиня! No, I didn't. Чакай. Так. I swear I didn't. Някаква. Как звъни това? Това е играчка. Тя искаше знак, че той е тук. Получи го. Отдухнаха свещите. A. N. Н. Ансър. W. Не. Да, ансър. E. Не, чакай. Да, R. Answer. Всяко. Ау. Отговори бе! Вика ти отговори.
Отговори и щупи телефона, какво ще направи? Между другото, разбелязали ли сте колко бавно пишат духовете? В смисъл, трябва малко по-бързо да се научат. Да. Също... Hey, it's Sophia. FYI, Faith has been copying off your exams. Нямаше ли What такъв is this? телефон в играта на играчките? Да. Май. Hey, it's Sophia. You know Faith doesn't even take a shower? Hey, it's Sophia. Did you know that Faith was expelled from her last school for cheating? Hey, it's Sophia. Какво? Guess what? I heard that Faith has head lice. Hey, it's Sophia. Did you know that Faith wets the bed? It's Sophia. Faith's breath smells like rotten food. It's Sophia. Did you know that Oh. Faith Тя е is at a София. first grade reading level? Да. It's Sophia. You will not believe what Faith did. Това са лъжите, които е казала за него. Не нея. Faith, Ага. I'm sorry. Защо Виж, пише просто, едно? бе. I didn't think that you would hurt yourself. Ма ти трябва да сложиш просто... Okay, okay. What do you want me to do? Okay, how do I make this right? О, Ми- не, ще каже да се метне. Не знам дали... Да, Ами? ти по... Ти... Jump. JK. Oh, Чу. Join? I... Join. Join. Да. Позна? Ми, Да. N E. Ти го каза по Join. по-мил начин. Аз ще да кажа една дума, която може би не What does that е even mean? много да се говори в български. о, да. Get ready. Как? Светни лампите и бягай. Дъх от страх. Faith? Задъхване от страх. Не знам. Това е гадно. Е, Значи тя. Let go of me! One of us. Let me Oh. go! Не. О, Казвам. удари си главата жената. Не само това. Това е проблем. Ми... Става, но не мисля, Да. че ще... Не мисля, че е на нивото Play на, War Thunder now. на миналото. Да, Мисля, че е миналото повече ми хареса. абсолютно. Айде. DD Girl. Нямам си никаква идея какво означава ODD. Нито пък аз. Карай, нека просто да започне. Нека започнем. Някакво момиче. Някакво момиче. На баща е Някакво депресарка. Mindy, ODD hey разбрах guys. какво е. Hey! Май ODD беше... Were you waiting for us? Май ODD беше So nice. странно. Да. Нещо Welcome back, strange losers. ODD. Разбираш? So, Може би... do you Oh. guys all have plans for lunch? Значи тя е странна. Not really. Може. We were just gonna have lunch over here by all our lockers. Много забавно. Did you wanna Направо join? си пък усмях. Of course. If it's not too much trouble or anything. Oh, why would it be? Okay, great. I'll just run to my locker and grab my lunch and we'll be right back. Okay. Ще се шегуват с нея. Да? Как сладко хрупа. Мгм. Даже на мен ми се бе. How was school, sweetheart? Ама някакво заренище. Да. Някаква салата. Listen up, theater lovers. We'll be having a new student in class who is transferred from the boring world of biology to the exciting adventure that is drama class. Such a fun-filled world of drama. She's late, so while we wait, Толкова беше забавно, today's че аз забравих topic of с нея. discussion is Да. if you could talk to someone in your life who has passed, what would you say to them? I'd say Costa. it gets better.
Care to expand? Also, you are 5 minutes late. Not again in my class. I just meant maybe life after death really isn't that bad. What? There's no way she knew we were in this class. Is it okay if I sit here? Thanks. How are we doing? There's знам. progress. Напредък. Някакъв Can't social believe Mindy's even giving Belinda експеримент the ли time of правим? day. Да я знам. Is she straight from Mindy? Piss off, Josh. Ой, There's just something wrong with Belinda. Well, yeah. Everything's wrong with Belinda. Should've never came home from winter break. топ мюзик. Това е доста хубав канал. Харесва ми. Мисля, това аз не говориш. Това е National Geographic. Какво? Mindy, hey. Hey, what's up? Are you walking home? Do you need a ride? Oh no, it's okay. Dylan and My mother's coming. It's no bother. Also, we're having dinner at my house. I'd love for you to join. Да, ще се забавлявате I заедно. told my mother I докато have a new friend at school. ядете. Сигурно с тебе ще ти. Sure. Let me just Не знам text кой Dylan, сега okay? лоша в цялата история. О, не. Том пише, нали, странното му момиче. Seriously? Нали. Това е леко притеснително. Да, като цяло каза, Oh, нали, damn. това, което тази каза, че Wanna ride? заедно ще ядат от тях. Да. Са на бащи ще бъде киднапан или нещо такова. Сигурно тя е лоша, защото това е заглавието, да я знам. Да. Някакъв ключ, някакви неща, Представи си рисунки. сега да види рисунка на себе си. Хубави рисунки. Огледало. О, Доста да. интересно. Интересно. Where's your Май вече partner in изядена. theatrical crime? Hmm? That is the last time I'm going to allow you to be late. This is the last day. I promise. Да, нещо не е наред. Може би е джойнала в техния култ, да я знам. Да. Why would you take photography Не знам, and нещо са и drama? направи. For the girls, obviously. She looks so serious. Да, нещо не е наред. I've just never seen her not Буквално chirpy те before. сто ти гледат в една точка. Maybe she's trying to impress her. By acting Хора, like a zombie. ако се Maybe she brainwashed her. разпознавате в тези Formed a Belinda симптоми cult на where the тези only две rule is момичета, that you have to look like you're hiding something. At all знаете, times. че имате мозъчно заболяване. Remember to come in early on Monday if you still need to use the photo lab. Нека видим телефона. Пича се притеснява Да. за момичето, нали. Рок мюзик. Откъде е рок мюзик? В коя година живеете, че такива? Ето това може да Ама е има старомодна камера просто. Ама има GSM-и, ама с някакви стари модели. Да.
Става, бе, той има повече съобщения от тук. Гати. Мале, да. Hey, dude, why do you keep on texting me? I just want to see what you're up to, man. I'm kind of busy right now. Oh. I'll call you back later. Bye. Да. Това беше най-пръзгия разговор по живота ми. Да. Който съм виждал. Самогледни са и лицата. Може би... А защо са ги снимали? Ми е интересно. А верно е Джойна в някакъв култ? Аз познах някак си. Да. Познах, бе. Това е много необичайно за мен да познавам толкова много. Prediction след prediction. Това дали няма да е някакво жертвоприношение? Съм, че говори наобратно. Май да. Дали ако пусна наобратно, това ще има някакво значение. Да, жертвоприношение. Какъв вкус да става, е, бати. Та другата се изпъде. Не, прехвърля си духа. Това е гадно. Стига бе. Ама жив, пича жив. Да. Какво? Какво се... Hey, got your message. Belinda killed herself? She looks so dead. That is what tends to happen. No, I mean like she'd been there for a while. Тази Look at this photo. се прехвърли в тялото на тая. There's something seriously messed up going on. What? Someone kills themselves and then you just start saying that, but she's weird? Yeah, she was a freak, but still, man. She's dead. Have some respect. It's called bleeding, dumbass. Photo isn't developed properly. Some of the ink bleeds together. Listen, I heard a sound coming from the closet. It led me to the body. Не, тя се тропяса, обаче духът... Maybe you smelled it? Се прехвърля в тялото на тая. I heard a sound. I don't know, man. Maybe you have a sixth sense or something, but she was here today. Must have happened a few hours ago. Look, either way, I've never seen a dead body. What'd it look like? You have some respect. Представи си човек, който спи, ама завинаги. Ще спи. Или ако може някой друг крайник, може да го няма. Примерно. Hey, I'm not sure if you've heard about Belinda, but... Yes, I heard. Very unfortunate. We should have been nicer to her. Not being so quick to dismiss her. Yeah. Well, I thought you two were getting along. We were. I just meant before. You two, early to my class. Oh, that's a first. I apologize for the prior tardiness, Miss Rodriguez. Never again. Oh, poor girl. She must be feeling awful right now. If you or Mindy ever need anything, I'm here for you. Can't believe we saw her right before she... A lot can change in a day. City needs a new coroner, though. Said you'd been there at least a week. Despicable. За свастика на другата е. Да. Той разбра. Че са се изпопрехвърлили. Да. По принцип това ще е малко лудо, ако се сетиш. Смисъл, ще си кажеш, такива неща не съществуват. Да.
Но той става прекалено скептичен на тази тема. Какво? Това той размаза. 46 минути? Чай, какво? Не, може би и той е като нея. Това беше добро. И странно едновременно. Това много ми хареса. И на мен. Прекалено. Най-вероятно ще бъде номер 1. Да. Май. Чакай. Нека видим да Box Paradox. Да, и това е. Харесва ми римата, самата рима. Нали? 4 минути. Добре. Ами, да започваме. Нека да започваме, да. Пускаме. Започваме бомбастично. Да. Да, от тази кутия излизаше вода. В смисъл май се намира цяло море там. Този да не е откривач на духа. И е радиото. Да, откривач на духове. Какъв готин ефект. Да. Но по-скоро става нещо като течение. Да. Това изглежда. Това не беше течение. Вятър е много такова, бърз. Дали това не си прави страшно клипче? Може би, в смисъл за това го е сложил. Да. Може би. И аз това ще да кажа между в началото. Защото започна да снима радио, което някаква много стана музика има. The noise from the radio and from the chest and the airflow. Да, добре. Ти си лъгал. Загледания. During the day, during the night. Загледания. I do not know what it is. And I tried everything except wait it out. Wait for the banging to stop. So, here we go. 100% това го прави наръчно. Да. И отворил те силно прозореца да става течение. Как го наблюдава. Да, много представи странно. си кутията да му скочи. Представи си, така си стоиш и някой... Вика, как си тази вечер? Много си хубаво. Тези дървени 4 hours and 25 дъски minutes. около тебе с много. Тези метални панти също. Да. Мале. Така, това е за TikTok, в смисъл... Да. Някакво, нали пише... Хорор... някакъв тичаше май. Още пише... He's have scary chest on my house. И някаква страшна музика на бейкграунда. Да. Това. Буквално това ми изглежда на TikTok клипче в момента. Абсолютно. Доста хубаво компютър. Да. Какво се случва? Мали сега, ако го фейлне с някакъв негов приятел, ще карти. Вау! Това е гра, бе. Това ли му е... Бурканите от баба му си се държа там. Видя ли? Смедец. Имаше и... такова компотчета. Кутията е отворена. Добре, това май вече не е фейк. Така е малко по-хубава. 100% той го е направил фейк, обаче в момента се страска, че става наистина нещо. Изглежда спокоен. Така да аз точно не мога да видя дали изглежда спокоен. Стана? Да влезе вътре. Да. Какво? Това не го разбира. И се откачи нещо. Нещо изтича. Какво? Това ли беше?
Малко странно ми беше. Да, Бих това го сложил на предпоследно място. да. Уиджата много не ми хареса. Мгм. В смисъл, уиджата според мен е на последно място, след това идва The Box Paradox, след това The Book и накрая това от игру. Да. Според мен това бяха доста приятни видеа. И Абсолютно. надявам се клипа да ви харесва, хора. До тук сме с страшните клипчета. Ако искате още да продължим тази наша поредица в този канал, абонирайте се за този канал с камбанката, лайквайте и чао!